Здравейте, приятели на Дечко! Аз съм доктор Ангелова и днес ще отговоря на един често задаван от родителите въпрос: къде се поставят ваксините? Като място на поставяне на ваксините, това е детската консултация на вашите общопрактикуващи лекари или кабинета за детска консултация на вашите консултант-педиатри. Разглеждайки имунизационния календар на нашата страна по хронология, първата имунизация, която се поставя с раждането на вашето дете, е имунизацията за хепатит Б. Тя се поставя в неонатологичното отделение на 12-я час от раждането на детето, поставя се мускулно в средната трета на едното бедро. В неонатологичното отделение се поставя и втора ваксина. Това е имунизацията за туберкулоза, която се поставя след 48-я час от раждането. Място на поставяне на ваксината е горния край на делтоидния мускул, под рамото, и ваксината се поставя строго вътре кожно. Оторизиран медицински персонал, обучен специално в пулмологичните отделения за поставяне на ваксина против туберкулоза. И ето, вашето дете става на един месец, посещава първата си консултация, следва реимунизация срещу хепатит Б. Поставя се по същия начин, както при раждането, мускулно в средната трета на бедрото. На 2, 3 и 4 месеца по нашия имунизационен календар се поставят комбинираната ваксина дифтерия, тетанус, коклюш, полиомиелит, хемофилус инфлуенца и моноваксината срещу пневмококови инфекции. Те се поставят в един ден на двете крачета, съответно отново строго интрамускулно, в средната трета на едното бедро и след това на другото бедро. Петия месец е свободен от имунизация, освен ако няма някакво забавене. На 6-месечна възраст се поставя третата, последна ваксина срещу хепатит Б, отново строго интрамускулно, от средната трета на бедрото. На 1-годишна възраст, не по-рано от 6 месеца след третата имунизация срещу пневмококи, се поставя реимунизация отново на бедрото, отново в средната трета мускулно инжектиране. На 13-месечна възраст се поставя ваксината комбинирана морбили паротит и рубиола. Тя се поставя отново мускулно, може да се постави на бедрото в средната трета и по-едри деца с по-изразен мускул може да се постави и на мишницата в областта на делтоидния мускул, отново мускул. Реимунизацията срещу комбинираната ваксина с дифтерия, тетанус, коклюш, полиомиелит и хемофилус инфлуенца, независимо на коя фирма производител и как се нарича, на 16-месечна възраст, не по-рано от 1 година след третата имунизация на 4-месечна възраст, се поставя отново в средната трета на бедрото, строго интрамускулно. Следва един по-дълъг период, в който не се поставят ваксини, и реимунизацията срещу дифтерия, тетанус, коклюш, полиомиелит, 4-валентната ваксина за 6-годишна възраст се поставя мускулно, като тук отново имаме право на избор. Дали ще бъде на бедрото или при, както казах, по-едричките деца, може да се постави и в областта на делтоидния мускул, на лявата или на дясната ръка, няма значение, мускулно. На 7-годишна възраст, както и на 11 и на 17-годишна възраст, следва реимунизацията против туберкулоза. Тази ваксина се поставя след задължително МАНТУ, така наречената проба ППД, и на отрицателните се поставя имунизация против туберкулоза. МАНТУто се прави на дясната предмишница в средната трета с
строго вътрекожно. На отрицателните се поставя имунизация против туберкулоза, вече на лявото рамо, в горния край на делтоидния мускул, под ключицата, мястото на захващане на ключицата към рамената кост и се поставя строго вътрекожно, както мантуто, но вече на рамото. В 6-ти клас или на 12 годишна възраст се поставят две ваксини. Това са комбинираната ваксина морбили паротитировиола, която се поставя в делтоидния мускул и един месец, минимум след един месец интервал, се поставя втората ваксина за 12 годишна възраст, комбинираната ваксина тетанус дифтерия, отново мускулно в мишницата. И отново делтоидния мускул. Това се повтаря с тази ваксина тетанус дифтерия и на 17 годишна възраст. В зависимост от имунизационния календар, през 10 години се прави реимунизация тетанус дифтерия. Например, тази година подлежат тези, които имат в годината си девятка, т.е. 59-та година родени, 69-та, 79-та, 89-та година. На тях се прави комбинирана ваксина тетанус дифтерия, отново интрамускулно в делтоидния мускул на някъде една от двете ръце. Това бяха ваксините от задължителния имунизационен календар. Знаете, че ние педиатрите ви препоръчваме определени ваксини, които не е лошо да се направят. Една от тях за най-малката възраст, до 6 месечна възраст, е имунизацията против ротавирусни инфекции. Това е ваксина, която се прилага през устата. Едно сиропче, което се дава на детето и то го изпива. Друга препоръчителна имунизация е имунизацията на 12 годишните момичета против рак на маточната шийка, независимо от фирмата производител и схемата на приложение на ваксината, тя винаги се поставя мускулно в мишницата на лявата или дясната ръка, отново в делтоидния мускул. Друга препоръчителна имунизация е тази срещу хепатит А. Ваксината може да се поставя във всяка възраст, от най-малката до възрастни, и се поставя отново мускулно, като при по-големите може да се постави и в глутиалния мускул. Но винаги се поставят мускулно тези ваксини. Препоръчителна е имунизацията срещу менингококовия менингит. Има и други комбинирани срещу хепатит А и Б. Всички те се поставят мускулно. В ръката, в мишницата или в глутиалния мускул, при по-малките, може да се използва и отново средната трета на бедрото. Надявам се, че ви бях полезна. Да следите как се поставят ваксините на вашите деца, въпреки че нито един педиатър или сестрата, която работи с него, няма да допусне грешка и да направи нещо, което ще бъде в ущърб на вашите деца, но все пак вие питате, ние ви отговаряме. Благодаря за вниманието. До нови срещи!